Здравейте на всички, аз съм Skillname и тук с мен е Интинг, но няма да се чуваме. Играем Hunger Games, най-после. Защото, опа, едно, айде готово. Сега не ми... Оф, махам се, чао, чао. Чакай да изчакаме Интинг. Интинг, къде е? Чест. Мамо! Айде, разделяме се. Чао. Махам се. Може. Така да е. Може. Следващия епизод на Minigame, на Minecraft Minigame, сигурно ще е на Hide and Seek. Може и с него да се чуем, но имам един проблем с компютъра. Не с компютъра, ама може да се с компютъра. Защото тонконите ми са развалени, пръщят, ужасно е. И... да. И пък и доста хора се оплакват, когато снимам такова де. Не когато снимам, когато си говоря с тях по скайп, че им пръщя и затова няма да можем да се чуем по скайп. Добре, както и да е. Окей. Чествай. Няма ли? Има. Yes. Yes. Така, ето тук в другата къщичка да влезем. Ето, как да не го видя. Имам ли бутушки? Не, нямам. Имал съм каска. Окей. Сега другата къщичка. То в къщичките е сигурно, че ще има честове. Но тук няма, може би. Не знам, я да видим горе. Малко не ми се иска да се качвам тук по къщите, ама... И... да. Ще се опитам да си включа звука. Това тонконите не са включени. И се извинявам, ако ви пръщи, защото, нали ви казах, че са развалени. Те е лекичко звук да има. Надявам се да го чувате поне леко. Защото без звук малко скучно. Тук някой го грабил или съм бил аз. Така, бутнах малко настройките на микрофона, надявам се да ме чувате добре. Едва ли. Защото моят микрофон и той... май ще купувам нови слушалки. Защото и слушалките нещо не са вред. Тук няма да влизам, защото може да ме прецакат с това капан. Ако изобщо имало капан. Сега съм къде се движа изобщо? Някой? Към спална. Някой има ли тук да го прецакам, ма няма как, защото няма меч. Имам само 10 стрели, броня и нямаме... Опа, нямаме храна, храна. Тук някой си забравя нещата. Ейде, храна, трябва ми храна. Храна, моля, храна. Супер, още стрели. Добре. Пиша на Anything. И когато играя в сървъра ще се пиша skill. Само skill. Без name. Yes. Някой тук. Ама нямам. Защо бе? Добре, тук врата има ли към тая къща? Тук може да се влезе. Може ли? Може. Май ми се стори, че има чест тук, ама дано да е с храна. И някой меч. И дано никой не го е взел.
Разбира се. И сега само да не ми прекъсне връзка, за че често се случва. Айде бе, няма... О, да, о, да, о, свинска. О, да, точно така. О, да. Останах с една. И меч, най-важното. Отивам... Опа! Вау! О, кораб! Я, коля. Опа. Аха. То по-добре към водопад. Ало, честче. Дано никой не идва тук, че тук пълно с честове. О, някъде? Откъде се влиза? Откъде се влиза, моля те, искам... Откъде се влиза? На кой кораб съм? На... От моята страна е десен кораб. О, стълбичка. Дали ще стигна? Не, няма. О, стига бе. Ай стига, тук не ме пускали бе. О, чест! Вот съм. Остана бе. Един чинг беше... Убиха ли те бе? Гачи. Един чинг беше убит от някой си там брос. Yes. Добре, чести. Оху. Стига бе. Тихо. Моля. Аз съм слаб. Трябва ми някаква желязна броня. Айди. Добре, не мога. Изключвам тонконти. Тъй. Отивам на оня кораб. Дома да има честове и никой да не ги обирал. Айде. Постава. Що се стъмни? Само да свърши тая Hunger Games и приключвам видеото, че много бавно се конвертират после. Тъй да запаметяват, обработват. О, честе! Маха! Честе! Ой, храна! Yes! Още! Там го проверих. Чест! Айде бе. Yes! Ако някой не го е правил. Не, това кораб може да се отиде. Ще отида. Така, внимание, предмети на земя... Да, бе. Ще... бъдат премахнати. Мисля да... спра на пауза, докато... стигна до кораба. Отново съм тук. Да. Златен меч. Той не е чак толкова скът дървени. Да. Точно така. Това исках. Железен меч. Ще ги
прибия. Добре, ще взема едни кожни бутушки тук. Не. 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 Тук само брони ли има? Отваряй. Не. О, да. О, не знам, те по-силни ли са? Кожни... По-готим съм с тях, ама дали са по-силни, не знам. О, да. О, да. О, да. Точно така. Тя ако ме убият... Ще се побъркам. Те, има ли долен етаж? Не. Едва ли. Уии! Да, бе, ще има долен етаж. Но този кораб е много готин. Чест. Искам чест. Още... Абе, няма ли хора? Колко хора има? Много странно. Искам хора. Ехо. Само 3. Anything пише. Че тъпото. Защото и... То да са 50 ще е по-хубаво. Това как... Винаги съм се чудил и тука... Това как... Много странно. Тук нещо свети. Какво свети? Гати. Бъгнатото. Не знам дали е бъгнато, ама... О, там има нещо. Тук дали идвал някой? О, не лагвай точно сега. Моля ти са. От кантасията съм доволен, но като ми лагва и я мразя. Да не казвам лошо дума, че после... Нещо тук. Нищо. Тук. Стълба. Идеално. Тук. Бързо. Така. Лата! Върнах се на спална. Гати якото. Не, няма хора. Гати кефа. Добре, ще качим по тази стълба. Да видим кое има горе. Все пак, за първи път играя в тая арена, аз за първи път снимам Hunger Games. Иначе съм играл. Искам да вляза тук, искам да вляза там. Искам да вляза навсякъде, да го гледам. Тая къщичка дали съм я проверявал? Дали някой друг я е проверявал? Искам да спечеля. Къде са другите? Отивам да търся другите. И ще се върна, може би, когато открия някой човек с по-слаб от мен. Ни намерихме хора, ама все пак да почнем да снимаме отново. Трябват ми хора, искам да ги убия, искам да спечеля. Някъде пише ли колко хора остават? Един казва, Трима. И сега ще се направя насилен. Дай да ви убия Айде бе! Що ни... Извинявам се. Така, дай да... Два плеера. Искам да го убия. Чест. О, да. Супер. Yes, бе. Айде бе, къде си ма? Хайде ма. Къде си?
Искам да те убия. Къде си, бе? Почвам да се ядосвам на всичко отгоре. Заради... Сега не смеят. Оф, заради тези тонкони. Знаеш, знаете ли как се ядосах направо? Някой на PvP. Ами никой. Пишат в коментарите. О, тук имало градина. Тука. Бутушки. Аз имам бутушки и даже не са изхабени. Така. Аре някой да ме уби. Като че ли. Ама искам аз да спечеля. Никой няма да ме би. Знам, че сме двама сега, ама къде е другия е? О, тук може да има нещо в къщичките. Нека да видим. Искам този клип да гледа Anything специално, ама въпреки че не е много забавно. Някой? Никой. Добре, нека се нахраня. Тъй. Нека си пазим енергията, няма да бягаме много. Може би... Да, и както сте забелязали... Може би сте забелязали, че вече не съм с текстурен пакет. Защото текстурния пакет... пак... даваше допълнителен лак. Пак аз преди си мислех даже, че... Optifine дава допълнителен лак, пак той го намалява. Хайде качи се вече, не мога да се кача. Въпреки че... Три ябълки. Супер, вече имам 3 ябълки. Добре, 35 стрели, ама лък нямам. Да слезем по бързия начин. Ако до още малко някой не ми се появи пред лицето, ще се самоубия. Честно. Честно, да. Наистина. Казвам ви сериозно. Че ми писна това да чакам някой да ми се появи. Но някой... Те. Айде бе. Появете се. Тука, убивайте. Мене ме убивайте. Айде, пак коня да умира пък, ако иска. То много ясно, че няма да иска. Добре, някъде да се самоубия място. Че става и нощ, не знам тук дали има чудовища. Ма светкавиците си ме дразнят. Трябва да скоча от някоя голяма планина и мога да бягам. Или някоя висока къща, не знам, ама как да се кача. Искам. Както и да е. Б. Опа. Тук не съм влизал. Аре бе! Кой е при мен? Кои са тия двама човека? Значи тука... Нали аз и някой друг? Но кой е този друг? Къде си бе? Айде бе. О, някой... О! Венци БГ снима. 69 такова. Бъмнете го. Снима... не, коп, снимаме клип. Ужас. Някой друг снима също. Яко. Много яко. Не съм само аз. Давай. Айде бе, някой друг. Искам някой да ме уби. Да се самоубия ли? Няма как. Няма откъде. О, има горен етаж.
Айде бе, айде бе. Железни подушки имам, айде си. Такова ще взема. И една супа. Така. Така, може този епизод да е малко скучен. Разбира се, защото няма много хора. Този сървър, не знам защо, готина е мапа, ама не знам, няма много хора. Да ви предупредя, предупреждение. Да. Започвам да снимам на Skyblock поредица. Така че надявайте се скоро да има тъйде от кому... О, яко! Ай, чао! И хора, това ще е за епизода. Съжалявам, че не беше много забавно, ама... Ако има би, бе! Чили, бе! Чили! То спак, той не е пиви... Добре, това ще е за епизода и мисля... Запречен... мисля... Следващия епизод го снимам с някой друг, може би с Ending. И чао! Дано да ви харесал.